и така нататък, но продължаваме напред с VeChain. Така, значи, споменавал съм много пъти. Аз съм голям бакхолдър на VeChain, което означава? Инвестирал съм много пари. Боли на сърцето в VeChain. Не в биткоин, в VeChain. Нали имам биткоин, обаче в VeChain много пари съм. Ама направо боли ме сърцето. Така. И въпросът е защо? Защо, нали, съм инвестирал в VeChain? Нека да отворим и цената на VeChain, между другото. Fiat to Crypto. Имам ли VeChain тук? Нямам, нека да го добавим. Защото всичките аутове, коментирал съм го много пъти, не ме интересуват в долари. Това, в което ме интересуват е в това, което ме интересува е в Сатошта. Нека погледнем цената на VeChain. Това е weekly chart, започва от август 2018. Общо сме се върнали там, където сме били. Дипа беше до 1.4, 0.014, в момента сме 10x от дъното. Което нищо не означава, защото сме отново. Мен ме интересува в Сатошта колко сме, не в такова. Първо. Второ, тази графика е много incomplete, много невярна, защото VeChain преди да бъде VET беше VEN. И когато беше VEN, те общото разделиха токена. Смисъл, както говорят за биткоина на 21 милиона биткоина, ма те достатъчно ли са, те се делят само на 100 милиона Сатошта. Идеята, представете си, от 21 милиона биткоина ги направим на 21 милиарда, увеличим ги по 1000, но социално следователно всеки, който има един биткоин, има 1000 биткоина. Всеки, който има 10 биткоина, ще има 10 000. Може да увеличиш бройката, но въпросът е, нали, всички да си останем пропорционално, процентно, колкото си има от supply, толкова да си имаш. Така, това стана с VeChain. Който имаше 1000 VEN токена, получи, ако не се бъркам, 100 беше дивижена, значи от 1000 ще стане 100 000 VET токена имаш. Така. Това е VeChain, само секунда да го погледнем в Сатошта. Само секунда, отиваме в AutoBTC, отиваме в VET и виждаме тук, общо не е добре нещата. Много близко сме до дъното. Много близко сме до дъното. Тук сме баунснали общо от дъното. Виждаме общо надолу. Колко е бил пика? 0.003. В момента сме паднали сме до 1/6. В момента сме общо пак на тока. Много зле положение. Много е зле. Така. И това нищо не е. Отново коментирам, че това, което стана е, че разделихме токените и ето това нещо, ето тук, където започва графиката, тя реално преди това беше ето тук горе, беше поне 2x. В момента, в който правих разделението, имаше огромна паника, цената на на VEN падна на половина и стана на VET. В смисъл, че ужасно сме набутани всички хора, които инвестирахме преди години в VeChain. Така, и аз съм един от тях. И давам през тази тема, не заради да си поделя личната мъка и така нататък, ами просто искам да покажа как понякога, може би аз грешно ги джаджвам нещата, но понякога неща, които имат 100% логика, истински продукт, нещо, което се използва, нещо, което е истинско и така нататък, цената му стои ниска. Че даже и пада надолу. Окей, в долари в момента е нагоре е от дъното, но все пак е надолу. Това първото нещо е, че получават сертификат от германски, немски ли беше, или къв беше, TUV сертификат, така, които са някакви там доста големи такива, как да кажа, как се казват, такива компании, които общо гарантират качество и така нататък. Нищо не съм халятел от статията, общо нали, че са първата блокчейн компания, която техният блокчейн, нали, да получи такъв сертификат, че е много добър този блокчейн, перфектен, той е блокчейн сервис провайдер, точно така, защото идеята е, че биткоин просто прави транзакции, VeChain е за съвсем други неща, след малко ще видим през това. Само секунда, тази статия малко по-късно ще я покрием, така. Не, къде са ми линковете? Най-вероятно е от тук започват линковете, така. И тук, нали, коментират, все още сме на 60% на загуба от това, нали, който човек е закупил през 2017, ама окей, и аз купувах през 2017 година и аз все още съм на загуба в конкретно VeChain. И нали, това, че сме на загуба, нали, няма значение, въпреки това, нали, се радваме, че е такова.
такова, че има, нали, добри новини, въпреки че сме в червено и тук се коментираш последните 3 години, ако си долар cost average, прямо купуваш всяка седмица за $50, за $50, за $50, в момента ще си на печалба, дори думи като цяло вървим нагоре. И нали, hats down от ветеран, нали, свалям шапка стари ветерани. Ами, мерси, предполагам, то е хубаво, ама аз все още съм се на загуба. И нали, I looked at VET all time high и yikes, в смисъл, че точно това, че реално тая графика, която нали, коментирах и показах тук, тя е incomplete, това нищо не е. Реално бяхме в пъти по-нагоре, преди да стане това разцепване на токена. Така, само за момент. И то нали, Пич каза, събуди ме, когато цената стане 10 цента, защото нали, отново цената на VET беше от рода на $5-6 и ти като го разделиш на 100, в смисъл, че, как да кажа, все още е много далече от цената, която трябва да бъде, за да бъдем нали, на печалба, особено тия, които държим VeChain от много години. Нали, доста време мина откакто VeChain сплитна, това за което договорих до сега, така. Ето тук, ето тая такова, искам да покрия ето тези коментари. Значи сега, за да не запознатите с VeChain, както и няколко клипа съм подготвил. VeChain, нали, казва е децентрализирана криптовалута. Как тогава децентрализирана криптовалута, примерно като биткоин, да положи такива документи за патент. И ето тук реално погледна статията е това, че VeChain в момента фундацията са подали документите, за да вземат патент за логистика и проследяване в щатите. Нали? Така. И въпросът е, това е децентрализирана криптовалута, как така подава документи за такова. Все едно са точно къмото се появи от нищо и да подава документи. Така. И VeChain казват и са for-profit business. С други думи, отново, биткоин никой не го притежава, никой не го контролира, абсолютно open source, абсолютно всички, които сме в него, решаваме какво е биткоин, решаваме колко да бъде блока, решаваме не знам си какво. Ако всички заедно искаме да се вдигне блок сайза, ще се вдигне блок сайза. Но ако 10% от хората искат, без да се го вдига, да става хардфорк и да се оправят. Така. Но VeChain е контролиран от компания, така че е напълно различна криптовалута. Както примерно, сега просто да кажа, идва на ум XRP и Ripple. Реално до голяма степен една компания има голям контрол върху нещата, при VeChain е на 100% контролирана от компания. Така. И въпреки това, въпреки че вярвам в децентрализация, въпреки че вярвам, искам в биткоин да бъде стабилна валута и така нататък, съм купил VeChain. Въпросът е защо? Защото бизнес модела им, продукта им speaks to me. В смисъл, че виждам логика в него, вярвам в него, искам да го има този продукт, искам да успее и още едва ли не съчетвам се едно, съм early инвестор в стартъп. И той нали, казва така, VeChain е бизнес. Стокаркът е бизнес, защо да им купувам shit токена, както нали, ми идва в момента на ум crypto.com и техния CRO токен, който защо да им купя CRO токен? Единствената причина да им купиш CRO токена е за да можеш да стейкваш, за да им използваш дебитните карти и да получаваш бонуси. Това е единственият смисъл. Никакъв друг смисъл няма тази криптовалута. Абсолютно никакъв. Pump and dump scheme е тотална пирамидка. Така. И тук не казва обаче следното нещо, че за да купиш VeChain, каква е идеята, за да можеш да генерираш VTHO. А VTHO е общо ценност, представете, стейквате, те автоматично всичко са стейква един вид. И колкото VET токен имаш, примерно имаш 1000 бройки, на седмица получаваш по 10 бройки, по 10 бройки VTHO. А VTHO е гъста, това, което изразходваш, за да записваш данни върху блокчейн. И тук нали, показват, нали, че еди колко милиона VTHO се генерира всеки ден, който се дистрибутира из всичките VET токен холдери и така нататък. И така, следващия въпрос е следното нещо. Добре, защо да искат хората да спекулират с пазара на някакъв токен на някаква компания? Какъв е смисъл, нали? И какъв е смисъл изобщо това да е децентрализирано? И нали, тук казва, нали, що просто нали, компанията не си държи токените и не си държи гъста и да я продава нали, на хората, които искат да пишат върху това, да пишат върху блокчейна. Идеята е следната, че когато всеки на свободния пазар може да купи VET токен и да генерира VTHO, напълно на свободен пазарен принцип се определя цената на VET токена и на VTHO на гъста. По този начин, колко ти струва да запишеш нещо върху блокчейна, не се определя от една фирма, тя решава цените, ами свободния пазар. Аз за колко ти искам да си продам гъста,
аз на колкото искам си продам токените, които ми генерират гъста и така нататък. И освен това въпрос е да е децентрализирано. В смисъл, че когато 100 000 напълно случайни хора от цял свят инвестирали в този стартъп, имаме V токени, генерираме газ, продаваме го до компании, защото аз лично няма да пиша върху VeChain, блокчейна. Реално това е едно да имаш акция, която дава дивиденд. Еквивалентно е. V е едно ти е акцията, VTHO ти е дивиденда. И то постоянно генерира дивиденд, който аз постоянно мога да продам. В момента нито V съм продал, нито VTHO, нито гъста. Така. Но въпросът е следното, че имаш 100 000 инвеститора, всички ние държим total supply от VET и той ни генерира тая газ, която хората могат да записват върху блокчейна и такова. И нали, те купувате от нас, за да записват. Аз лично никога няма да записвам, защото нямам компания, защото нямам да им ползвам, имам фирма, но нямам компания, която да има supply chain нужди и така нататък, където да записвам нали, информация върху блокчейна. След малко ще видим точно какво прави VET. Знам, че в момента малко в тъмната Индия на хората, които не са познати в VET, говоря за тъмната Индия, точно за какво ще записвам върху този блокчейн и така нататък, след малко ще видим през това. Просто искам да видя през икономиката как върви. Купуваш VET, за да генерираш VTHO като инвеститор, или директно купуваш VTHO, което е гъста, за да го използваш и да записваш върху този публичен блокчейн, който е колкото се може по-децентрализиран, защото имаш повече и повече инвеститори. И тук нали, казва следното нещо. Защо те имат нужда от децентрализиран източник на VTHO? Кои са те? Те са реално клиентите. Така. И нали тук просто се говори, че колкото повече се използва блокчейна, колкото повече компании искат да записват данни върху този блокчейн, толкова повече му се вдига цената, защото деманда нали се вдига. И това е, както и да е. И тук нали се говори откъде идва нали VET токена и се коментира, че е бил то не е премайнат, ами създаден самото начало и просто като ICO, нали, Initial Coin Offering е бил продаден на хората. Така. Минахме през всичкото това. Това сега, което искам да ви покажа, просто е няколко клипа. Ето сега, VeChain за какво се ползва? VeChain се ползва общо с една апликация така, с един телефон, сканираш едни QR кодове и тия QR кодове ти дават достъп до информация, която е записана на блокчейна, което отново е immutable база данни. С други думи, че не можеш да промениш веднъж записаните данни. И тук проверяваш детайлите конкретно на продукта, който сканира. Виждаш кога е произведен, къде е произведен, от кого е произведен, точно какъв е supply chain, че идва от Китай, минало е да кажем през океаните стигнал да кажем до Калифорния, оттам вече с камион е стигнал до къде. И по този начин всичко се записва при какви точно състояния, смисъл, каква температура и така нататък е бил пренасен този продукт. И по този начин знаеш, че млякото в магазина не е развалено. Защо? Защото всичката тази информация е записана върху блокчейна и не може някой да пипне там, да плати на някой на администратора да бутне малко данните, защото е на publicly distributed immutable ledger. Да, минахме през всичко това. Още един-два клипа съм подготвил. Ето тук, това е в магазин в Walmart. Мисля, че е в Китай. Тя е китайска фирма VeChain. И ето тук нали, показва, взема една шапка, отваря апликацията на VeChain, казва да я сканирам тук един код, отваря вътрешността на шапката, сканираме и веднага излизат всичките данни за нея. По този начин, аз защо съм инвестирал в този проект, защо толкова много харесвам, защо толкова искам този проект да успее. Сега, не ме интересува кой го е създал, кога го е създал, коя компания и така нататък. Просто идеята ми е, че имаме нужда от един такъв проект. Просто виждам логика в него. И идеята е следната. Примерно искате да си купите кола втора употреба. Или искате да си купите Adidas маратонки, оригиналки. Как да сте сигурни, че това наистина е продукта, който ви се предлага в продавалника в OLX? Как да сте сигурни? Или как като купите една кола на 15 години, която пише, че е примерно на 86 000 км, и че примерно никога не е блъскана? Как да сте сигурни? Как може? В момента не може. Доверявате се на хора. Идеята на VeChain е да реши точно този проблем. Когато ни маратонки се произведат, всичко се записва върху блокчейна, който никой после не може да хакне и да промени и така нататък. И се записва. Произведени тук, материалите са дошли от там, ушити в тая фабрика, пратени с камион до еди си къде. Всичката информация се записва, целият supply chain, всичко да знаеш точно откъде идва тая маратонка. Купена, в крайна краща, да кажем, стигнал до Германия, внесена в България, на еди си коя дата, стигнал до магазин, еди си кой Adidas на центъра на София, да речем, някой точно ги купува. И той си избира се даде ли публичните данни или просто някаква ID, купува ги и той е собственика. И когато той ги продаде като втора ръка на някой друг,
неговото ID се записва за тази маратонка. И когато той ги продаде на някой друг, вече трети собственик, отново се писа за неговото ID. И когато ти искаш да ги продадеш, ще показваш, ето аз го притежавам това ID, това съм аз и това аз държа тия маратонки и те са наистина оригиналните маратонки, дошли произведени в Тайван, минали през Германия, внесени в България преди 2 години. И по този начин първо доказваш автентичността на продукта, липсват вече всякакви измами при препродажба на втора употреба стоки, а и отново говорих на тема нови стоки в магазина, че можеш да си сигурен точно откъде са дошли, как са дошли и примерно за хранителни стоки е много важно това нещо да си сигурен, че тая храна по никакъв начин не е държана примерно на 25 градуса температура отвънка на слънцето и после нали, що било вкиснало млякото. Да, и да довърша целия си рант на тема вичен, повече няма да правя такива неща. Просто да обясня, защото сега не се обяснява вичен, пък съм нали, голям бакхолдър и съм доста салти, че цената стои толкова ниско, въпреки че виждам огромна лойка в продукта и супер много искам да успее, да го има и аз като клиент нали, да използвам вичен. Да, че като купиш втора употреба нали, артикула, идеята е, че едни маратонки произведени, примерно 100 000 бройки се произвеждат или там 1 милион, няма значение. Въпросът е, че само една маратонка, ако някой иска да ти продаде маратонка, която не е оригиналната, той няма как да съвпада ID-то на маратонката и това, което е на блокчейна. Просто не може. И той няма да отговаря на последният собственик. Така че вече на 100%, когато се препродава втора употреба iPhone, таблети, каквото искаш, ще знаеш, че това наистина е оригинал, не е реплика. Добре, и така, рантов на тема VeChain. И тук, нали, ето за supply chain в такова, в хранителните магазини, ето показват пак всичките такова. Най-големите, смисъл, нали, такъв магазин с QR кодовете, отново нали, може да сканираш всичко с VeChain, всичко да проверяваш на каква температура стояло, къде е стояло, колко е пренасил и така нататък, държиш отговорност за стоката. Да, идеален продукт според мен, абсолютно има лойка, перфектен, защото наистина нужно да се използва блокчейн за това нещо, нужно да се използва да бъде дистрибутиран леджера, за да бъде разделен в отделни хора, за да няма начин някой да бутне някъде, да пипне нещо и да промени нали, данните, да каже, не, те ще мъсрумс, тук виждаме, те са такива гъбки, не се представи, те не са стояли такова на слънцето, не, всичко е нормално, не се представи, купи си ги. Да. Добре, минахме през това. Минаваме през тази статия. Дейтрейдването, твоята мечтана работа ли е твоето дейтрейдването? Така. Най-добре се намери друга работа. Едно проучване каза, че 97% от хората, които са дейтрейдери, губят пари. 97%!